Здравейте, аз съм Емо, а вие сте с кухнята на Катамарана. Днес ще направим една много проста, но изключително вкусна рецепта. Всъщност ще направим една италианска класика, а именно това е салатата капрезе. Салатата капрезе, както знаете, се отличава с изключителната си простота. Тя има, в крайна сметка, няколко съставки. Какви са съставките за капрезе? Вкусни домати, съответно моцарела. Ще направим един много хубав и интересен балсамов дресинг. Песто, сол, това е. Започваме. Взимаме доматите и ги режем на, шайби. С дебелина 2 см. Може. Имаме и хубави грибове, които последствие да си наредим в нашата чиния. Мат. По същия начин имаме хубави пренарязани парчета. Така, сега напред нарязахме си домата. Всичко това е страхотно. Събираме го в тази част, за да може да имаме поле за действие. След като нашия домат е вече нарязан, трябва да си смесим зехтина заедно с балсамовия оцет, за да направим нашия балсамов дресинг. Гледате, естествено, да не прекалявате с балсамовия оцет, тъй като може да стане малко по остър, а ние нямаме това за цел. Гледаме приблизително съотношение 2:1 в полза, разбира се, на зехтина. Сега наблягам, че ние имаме и босилеково песто, което ще сложиме, а и нашата моцарела е с малко босилек. Така. Вземем една лъжичка, с която да смесиме хубаво зехтина с балсамовия оцет. Бъркаме до се смесят. И както казахме, тази рецепта е изключително проста. Така че всъщност дойде време да подредим нашата чиния. Взимаме си една хубава голяма чиния. Чинията ни вече е тук. И сега трябва да наредим нашите домати. Започваме. Аз предпочитам да ги дадя по този начин. Един домат, една моцарелка. Един домат, една моцарелка. Един домат, още една моцарелка. Повтаряме това действие, докато не направим нашата чиния. Извинявам се, така. Почваме да си ги редим. Никой не си отрязал домата хубаво. Царела. Така. Имаме нашата салата. Разделените вече домати и моцарела. Сега, както казахме, нашето песто също е босилеково, така че няма да подреждаме нещата с още босилек, но имаме измит микс от различни салати, които ще добавим в нашата чиния. Те добавят вкус, също така добавят и една много приятна и свежа визия на нашата салата. Не пестете зеленото.
още. Може нашата салатка да е хубава, свежа и зелена. Гледаме общо взето под всяка царелка да имаме и по едно зелено лище. Така, ми харесва повече. Така, нашата салата е почти сглобена. Сега е момента, в който трябва да включим солта. Солта е много важен момент в приготвянето на тази салата, тъй като тя дава особен вкус. Да, моцарелата също има известна соленост, но тук слагането на подходящо количество сол също е добре дошло. Така, имаме вече солта, имаме Боже, да преглъщам, наистина е вкусна. Окей, имаме домата, имаме моцарелата, имаме босилек или друга свежа салата. Сега е време да добавим малко и от нашия балсамов дресинг. Добавяме умишлено с лъжица, за да не прекаляваме. Тъй като все пак идеята е да дадем малко вкус и определено текстура на нашата салата. Казах, не прекаляваме. След като и това вече направихме, остана само да сложим босилековото песто. Босилековото песто, знаете, че е основна съставка в тази салата. Сега в случая аз използвам песто, което съм си направил сам. За това песто, как се прави, ще има едно отделно клипче, което ще можете да видите, надявам се, съвсем скоро. Изключително лесно е, но за сметка на това щата стават изключително вкусни. Това беше моята салата капрезе с някои дребори. Изглежда ето по този начин. Разбира се, тази салата няма никаква стойност, ако не я опиташ. Така че мисля, че сега ми е време да си опитам салатата. Така. Казахме, нашата салатка е тук. Мислим това, то няма да ни трябва веднага. И време за нашата салата. Взимаме си едно страхотно хубаво парче, което да включва. Това е абсолютно всичко съд, виждате, който всички ние търсим. На здраве и да ви е вкусно! И се абонирайте за канала на Катамарана. Така ни помагате, ма вие го знаете. Благодаря ви! Абе, да ви кажа, стоя си аз в бекстейджа и как звучи бекстейдж. Ям си вкусната салатка, ето я направихме заедно с вас. И се чудя, коя е вашата любима салата. Споделете в коментарите и можем да я направим заедно. Върти ми се някаква идея да имаме и гост готвачи, професионални или не. Всъщност идеята е да споделите вашите рецепти. Да покажете някоя тайна. Защо пък не? И да ме научите на нещо. Сигурно има на какво. Благодаря ви отново. Аз съм Емо, а вие сте с Кухнята на Катамарана. Довиждане!